Здравейте, уважаеми дами и господа! Вие сте с поредния месечен енергиен бюлетин с мен Георги Котев за ноември 2017 година. И този път ще използваме случая, за да ви разкажа практически целият бюлетин ще бъде ангажиран с проследяване пътя на все още непристигналия в България реактор номер 2, за АЕЦ Белене. Знаете, че реактор номер 1 беше доставен във втората половина на март месец тази година. Реактор номер 2 беше обявено в началото на октомври от завода производител и жорстки заводи в край Санкт-Петербург, че е предаден за транспорт към България, но вече близо 2 месеца, за съжаление или не, не знам, ще разберем може би някой друг път, реакторът все още не е пристигнал. За разлика от всички останали бюлетини, които до сега сте наблюдавали, за първи път ще имате възможност да видите уникално видео, което според мен не е гледано, не е разпространявано в българския интернет, на което видео от средата на ноември, снимано някъде в Русия, може би на река Нева в Санкт-Петербург или в Балтийско море, малко южно Санкт-Петербург, не е точно ясно. Видеото показва как на една и съща транспортна морска водна платформа са разположени два ядрени реактора. И в водещия надпис в началото на видеото, което не е дълго, около една минута ще го видите цялото, водещия надпис гласи, че два ядрени реактора от типа VVR-1200 пътуват едновременно за АЕЦ Ленинград 2 и АЕЦ Белене, България. Какво е интересното във видеото и най-вече в надписа? Неща, които най-вероятно широката публика не би забелязала, но вие като редовни зрители на бюлетина сега ще имате възможност да усетите и да разберете тънкостта в съобщението. Тънкият момент е в това, че двата реактора са наречени от един и същи тип, а именно VVR-1200. Работата е там, че България не е поръчвала и съответно не е плащала за такъв тип реактор. Реактора, за който България дава пари и очаква да получи, е от типа VVR-1000, а не 1200, както съобщава автора на видеото, а той е руския концерн Росенергоатом, който се явява оператор на 10-те атомни централи в Руската федерация с общо 34 ядрени енергийни блока. Така че не изглежда много вероятно те да са допуснали грешка, още повече вие ще видите от видеото, а и от снимки, които са били заснети на място и след това публикувани както от Росатом, така и от дъщерния им концерн Росенергоатом, снимки, които показват двата реактора един до друг. Защо ви обръщам внимание и ви акцентирам на факта за несъответствието на типовете реактори? Работата е там, че в средата на миналата 2016 година имаше новина, а именно, че реактор от типа VVR-1200, който беше доставен за блок номер 1 на АЕЦ Беларус, която в момента се строи в тази държава, беше паднал от високо и повреден, вследствие върнат на Росатом и Росатом им го замени с нов реактор. Това ме навява на мисълта, караме да правя обосновани предположения, че не е изключен варианта този повреден реактор, който е бил предназначен за АЕЦ Беларус, сега да се окаже на наша територия, изхождайки от презумпцията, че какъвто и реактор да ни доставят, каквото и желязо да ни донесат, така или иначе АЕЦ в България никога няма да се построи, защото да не ни дадат една стара стока, която за нищо не става, пък ние да я платиме за нова. Времето ще покаже дали съм прав или не съм прав, ако така или иначе стигнем някой ден до дъното на тази история,
но самия надпис в видеото, което видяхте, с двата реактора навява на такива мисли и аз реших да го споделя с вас. А от снимките, които ще видите сега, обърнете специално внимание на факта, че двата реактора, макар и да изглеждат като две капки вода, т.е. абсолютно еднакви, поставени са на приблизително еднакви постаменти, специализирани стойки, които да ги държат, не легнали върху самия шлеп, ами на специални подходящи стойки, които да ги фиксират. Хубаво е да спрете видеото, внимателно да се гледате, в снимките, които ще бъдат поставени, за да забележите, че по-близкия към нас реактор има допълнително укрепление в стойката на постамента, който го държи на шлепа. Между двата метални крака на двете стойки, предна и задна, между двата метални крака има допълнително дървено укрепление, което наподобява купчина от дървени палети. Такива укрепления има на двете държащи стойки на по-близкия към нас реактор, а на по-далечния реактор такива допълнителни укрепления няма, което издава различно отношение към прочие равни стойки, равни съдове, равни обеми и равни маси, което допълнително налива масло в огъня на тезата, че видите ли, най-вероятно ни предоставят стока, която не е съвсем тази, за която ние сме платили и очакваме да получиме. Единият реактор, този по-добре укрепения, ще го видите отделно на отделна снимка само него и при подходящо увеличаване на кадъра може да забележите, че надписа върху тялото на реактора, тялото е зелено, надписа е черен, той е на руски език и там се описва, че той е предназначен за АЕЦ Ленинград 2. Докато надписа на българския реактор, който отделно не е показан, нито в близост, нито с надпис, аз със сигурно знам, видял съм го на други места, а надписа на английски език, което е и логично. Но, както виждате, били са двата реактора по едно време заедно, тръгнали са може би от Санкт-Петербург заедно, може би нашия реактор е пътувал заедно с руския до достигане на пристанището, където руския е свален. Най-вероятно това е станало на 14 ноември, както вие от видеото видяхте в долния лев край, пише датата, на която може би най-вероятно е заснето видеото и след това е продължил да обикаля нашия реактор, най-вероятно е продължил да обикаля Европа до влизането в Средиземно море, Черно море, река Дунава и Белене. Да се надяваме, че един ден може би ще стигне, макар че по логиката на развитието на нещата, сравнявайки с времето, за което беше доставен реактор номер 1 през зимата на настоящата година, то сега реактор номер 2 се движи много, много, много по-бавно. И за целта аз съм ви приготвил една снимка, в която съм събрал двете съобщения на завода производител и жорстките заводи от февруари месец тази година за реактор номер 1 и от октомври месец тази година за реактор номер 2. А от ляво в една импровизирана таблица, разноцветна, зелено и червено, съм показал дните, които са били нужни за транспортирането на реактор номер 1 около 42 денонощия, докато реактор номер 2 за към 27 ноември, вече бяха минали около 47 денонощия, той все още не беше пристигнал и до 30 ноември, т.е. до приключване редакционното на бюлетина, той все още не е достигнал не само територията на България, но и площадката на АЕЦ Белене. Може би ще продължим да следим и в следващите бюлетини неговото движение, съществуване, качество и така нататък. Сега обаче ще видите още едно видео, което е почти толкова дълго, колкото и предишното, в което видео появило се буквално в последния ден на месец ноември, са показани уникални кадри по инсталирането на реактор номер 2 в АЕЦ Ленинград номер 2.
Това е същия този реактор, който видяхте в първото видео и в предишните снимки да стои редом с реактор номер 2 за АЕЦ Белене. Защо ви показвам и ви разказвам за това второ видео и в какво се заключава неговата уникалност? Понеже и на двете видеа има дати, поставени от авторите на видеата. Първото е от 14 ноември, а второто е от 30 ноември, т.е. разликата във времето е 16 денонощия. Оказва се, че за 16 денонощия от момента на доставката до момента на инсталирането трае времето за един руски реактор. В същото време, ако ви е много интересно и си направите труда да влезете в интернет сайта на Българското народно събрание, там да откриете страничката на Постоянната комисия по енергетика към 44-то народно събрание, в раздел заседания, раздел месец октомври, има заседание от 26 октомври, съответно към тази страница е прикачена и стенограма от въпросното заседание на 26 октомври тази година. Министъра на енергетиката госпожа Теменужка Петкова беше поканена в комисията да разкаже актуалното състояние по съхранение и транспортиране на заплатеното оборудване за АЕЦ Белене. По време на това заседание е стенографирано, документирано, че тя натъртва, дълбоко подчертава, нарочно, без никой да е питал, че по инструкции, по стандарти на руската страна, входящия контрол на оборудването за АЕЦ Белене трябва да продължи не по-малко от 6 месеца. И заради това тя го отчита последния начин. Желязото е дошло края на март 17-та година. До края на септември му е бил провеждан входящ контрол и заради това тя октомври месец доклада пред депутатите какво е състоянието. Възниква обаче въпрос, как така у нас входящия контрол продължава минимум 6 месеца, а в Русия аналогичния, практически същия реактор, произведен от същия производител, за 16 денонощия от момента на доставката той вече е поставен в работно положение. На вас оставям да прецените кой казва истината и каква всъщност е истината. Дали министъра наистина казва, че инструкциите ни задължават да го проверяваме, гледаме и не знам какво толкова много може и трябва да му се прави в продължение на 6 месеца, освен просто да стои да устарява. А в същото време, абсолютно същата стока, по абсолютно същите инструкции, абсолютно същия производител, за 16 денонощи се оказва в работно положение. Сигурен съм, че ще се справите с тази задача и с този любопитен и интересен момент. Смятам да не ви отнемам повече времето, да ви благодаря за вниманието, да ви благодаря за постоянството, с което през цялата 2017 година следяхте месечните бюлетини. Да ви пожелая весели и щастливи идващи и настъпващи празници, коледни и новогодишни, да бъдете здрави, живи и да се срещаме през новата 2018 година по същия начин. Всичко най-добро!